Случва се нещо особено. Стефане, сега ще се пренесе в вълшебния свят на Сезам. Да! Ето това е емоцията от успеха! Пожелай си още повече на sezam.bg. Здравейте, скъп приятели! Добре дошли в новият епизод на 10 минути с Виктор Ангелов. Първо искам да благодаря на нашия генерален спонсор Sezam.bg, както и на моят сътрудник и режисьор Рой Хил. В днешният епизод ще видите феноменалната Моника Наумова. Чест да бъдеш гост в моето предаване. Би ли се представила на нашите зрители? Здравейте всички! За мен също е голяма чест да бъда тук. Благодаря за поканата. Казвам се Моника Наумова и съм състезател в категория бикини фитнес. По професия образование съм архитект. Кога започна да занимаваш с бикини фитнес категорията? Започна да се състезавам още в началото, когато категорията се появи. И всъщност бях една от първите състезателки в категория бикини фитнес. Тогава се състезавах още при девойки. Това беше, мисля, че 2012 или 2013 година. Да, ти имаш богата визитка. Би ли запознала с една по-подготовка в състезателен период? Старая се да поддържам форма близка до състезателното целогодишно, като във време на извънсъстезателна подготовка правя основно по-базови упражнения, по-силови тренировки, като фокусът е върху определени мускулни групи. Знаеш, че при нас не се търси максимално развитие на цялата мускулатура. Се фокусираме върху определени мускулни групи. Едни мускулни групи трябва да се развиват повече, докато други да се изолират. Затова аз наблягам на това, което е необходимо в момента. А какъв хранителен режим използваш? Има ли някаква тайна или? Няма никаква тайна. Храня се 5 пъти на ден. Като във всяко едно хранене имам протеин. Протеина консумирам основно яйчен белтък и риба. От доста време не консумирам друго месо. Въглехидрата приемам след тренировка основно. И включвам естествено мазнини. В нито един период от подготовката си не изключвам напълно група храни, като въглехидрат имам до последно. Добре, един любим въпрос за нашите жени. Позволява ли се Моника Наумова да яде шоколад? Ами позволявам си единствено в извън състезателна подготовка. Значи все пак Моника Наумова се позволява, нали така? Разбира се, всеки си позволява. Добре, имам един малко по-различен въпрос. Как протече твоето детство и как се реши да се занимаваш със спорт цяло? Ами имах едно нормално детство. Започнах да се занимавам със спорт още от ученическите години. И всъщност тогава спортът се превърна в мое призвание и най-голяма любов. Като малко тренирах лека атлетика, участвах в ученически игри, в спринтови дисциплини. На следващия етап се занимавах с тайкондо. През годините опитвах най-различни спортове, защото за мен това представляваше много голям интерес. Исках да опитвам различни неща, да намеря себе си в спорта. А пък фитнеса на много ранна възраст се превърна в част от живота ми и просто част от ежедневието, една рутина. Mm-hmm. Влязох за първи път в фитнес-залата, когато трябваше да изпълнявам силовите тренировки по лека атлетика. И оттам също се запалих и започнах. А как успя да комбинираш спорта с образованието? Понеже много често, когато сме деца, слушаме родителите, първо се научи да напиши домашните, след това ще излезеш пилно да играеш или ще отидеш на тренировка. Как успя да съчетаеш тези неща и да станеш архитект, което не е никак лесно и всички го знаем. Как успя да съчетаеш? Еми, както знаем, спорта изгражда дисциплина и всичко е въпрос на организация. Стига човек да има мотивация и желание, няма нещо с което да не може да се занимае. И когато се организира правилно, може да се справи с много неща едновременно. Добре, с какво се занимава Моника Наумова извън сцената, извън фитнеса, любими хобита, работа?
Ами, моето ежедневие не се различава много от това, което каза. Ежедневието ми е структурирано около тренировките и работата, като рядко намирам свободно време, защото аз обичам това, което правя. Занимавам се, работя по специалността си, отделно помагам в семейната ни дейност, която пак е в строителния сектор и се старая да бъда полезна и там. Ако намеря свободно време за почивка, предпочитам това да е активна почивка, обичам да ходя в планината, гмуркам се. Това е доста интересно. Да. Едно уникално изживяване. Това е много хоби, да. Наистина е уникално. Наистина адмирация за което. Добре, Мони, има един много сериозен въпрос, който не засяга само България, като цяло света. Както забелязваме в последно време, забелязваме много затлъсяване при хората, точно при подрастващите. На какво според теб се дължи това и какъв е лекът за това? Това е много сериозен проблем и смятам, че той тръгва още от детска ранна детска възраст. И отговорността е изцяло в родителите и в училище, в образователната система. От страна на родителите трябва да се дава пример на децата, не трябва да се подценява това нещо. И родителите просто трябва да имат отговорност, да покажат на детето, не да му налагат рестрикции, а да му обяснят какво му носи правилното хранене, какво е истинската храна и всъщност какви последствия може да има от консумацията на храната, която е вредна за него. Добре, Мони, да се върнем малко на състезателната дейност. Кое беше най-специалният момент за теб до сега? Знам, че всяко едно си има своята емоция към теб, но кое беше най-жадувано и от кое беше най-щастлива? Да, всяко едно състезание е едно приключение, една емоция. Може би най-емоционално беше първото ми международно състезание, когато участвах на европейско в Санта Сузана. Тогава на сцена бяхме, мисля, около 40 състезателки и аз се класирах четвърта на финал. Това беше наистина много емоционално за мен, защото бях още девойка, те първа навлизах в спорта. А пък най-големият ми успех е спечелването на моята прокарта миналата година. И тогава и постигнах най-добрата си форма. За мен е много важно формата, която ще постигна. Никога не се фокусирам върху класирането. За мен е важно това, което ще покажа на сцена и да съм на едно добро ниво. Какво да очакваме от тебе за бъдеще и понеже сега знам, че ще възникне това въпрос много от мъжете, Моника Нова, има ли човек до себе си? Не, нямам човек до себе си. Нападайте. Това да излезе малко от контекста. Би ли ни казала тогава за твоите бъдещи отличия, които смяташ да завоюваш така? Ами аз печелих своята про карта. И от тук натам основна цел за мен е да надградя и да покажа на по-високо ниво. Най-важното е да надграждаме и всеки път да сме по-добри и по-добри, защото няма смисъл просто да излизам в форма, в която няма какво ново да покажа. Затова в момента съм в период на надграждане. Не си поставям конкретна цел за състезанието, тъй като знаеш, че календар постоянно се мени. Особено ситуацията, която сме в момента. Да. За мен е важно. Аз съм на последното състезание набелязах точки, върху които трябва да работя. Имам детайли, които искам да подобря. И това е работата, с която съм се заела в момента. Няма да спирам да се състезавам. Това е страхотно за всички нас фенове. Така че очаквам с нетърпение твоето развитие и ще го следим отблизо. Един въпрос, който вълнува доста голяма част от аудиторията. В момента живеем в много странни времена, както виждате, постоянно ни отварят, затварят карантини, COVID и така нататък. Какво би посъветвало нашите зрители, как да се пазят от болестите и ако евентуално пак не затворят, много от тях спира да спортуват, защото фитнесът са затворени. Какво е твоето мнение по въпроса и какво би им казал? Ами на първо място да са спокойни, да не се отдават на някакви негативни емоции. Това е много важно. Да не спират да спортуват. Може би има една хубава страна на пандемията, на цялата ситуация. И това е, че много се развиха социалните мрежи. Има страшно много платформи, места, където човек може да се абонира и да спортува в голяма общност, без да е необходимо да излиза от вкъщи дори. Има страшно много групи, страшно много онлайн треньори. И човек всячески може да намери начин да се мотивира и да намери подкрепа, не е нужно да се справя сам. Добре, Мони, понеже
много са нашите зрители в момента, особено дамите, ще седнат, ще кажат преди пан, аз искам да изглеждам като Моника Нунгова. Обаче отивам в фитнеса, правя две тренировки, от които половината не са правилни, половината упражнения. Следващия ден имам мускулна треска и решавам, че повече няма да ходя. Къде според теб е проблема и какъв е правилният метод за надвезване в фитнес средата? Проблема е, че много често търсят бързи резултати. А всичко трябва да се случва стъпка по стъпка и най-важно е постоянството. Просто трябва да влязат в залата и да намерят помощ, ако не знаят как да изпълняват упражнението, да не рискуват здравето си и това да се контузят. Да намерят човек, който да им направи правилния сплит, да им покаже правилно как се изпълняват упражненията и от тук натам да започнат да награждат и да работят над себе си. Няма нищо по-хубаво от това да работиш над себе си и да бъдеш една по-добра своя версия. Страхотен отговор, само да добавя към нашите зрители, понеже живеем в такъв свят, който сама казва, че социалните мрежи са силно разпространени, молбата ми към вас е да се отнасяте с нужното уважение към дейността на треньора и да избирате качествени треньори, защото в днешно време всеки чете, всеки нещо знае, всеки е треньор, но де факто това е човека, който ще се грижи за вашето здраве, това е човекът, който може да ви даде най-добрия старт. Така че внимателно подбирайте с хората, които работите. Ние имаме една знана за тебе, надявам се да бъдеш очарован от нея. В момента нашия режисьор ще ти я покаже. Скъпа Мони, ако е вярно, че децата избират родителите си преди да се родят, то аз съм безкрайно щастлива, че ти избра точно мен за своя майка. Ти си най-прекрасният подарък в живота ми. Ти си моето щастие, ти си моята гордост. Ти си ми всичко, вярвам в теб, в изборите, които правиш и които ще направиш в живота си. Ти си един боец, ти си прекрасно дете. Аз съм горда и щастлива, че съм точно твоя майка. Обичам те, желая ти да бъдеш безкрайно щастлива. Много ви благодаря за тази подарък. Бях в момента сълзи, че ти развълнува се. Надявам се с приятно изнана от това. Какво за теб е твоята майка? Моята майка е всичко за мен. Просто няма думи с които да опиша колко важен човек е тя за мен. Вие между другото много се приличате. Да, тя казва ли си него? Тя също, освен че имате еднаква визия, тя и същата харизма говори по същия начин, замагяващо емоцията. Просто това нещо наистина си го наследила. И ние имаме още една изненада за тебе. Не знам как да започна обращението. Архитект, шампион или скъпа приятелко. Няма значение. Искам да те поздравя за твоите непрестанни успехи, които ме карат всеки ден да се гордея с теб. Да благодаря на съдбата, че ме срещна с човек като теб, толкова борбен, толкова истински и упорит. Пожелавам ти да си останеш такава във всяко едно твое начинание, защото знам и вярвам, че ти можеш и ще успееш във всичко, с което се захванеш. Няма търпение да те видя, отдавна не сме се виждали. И ако може в най-скоро време това да бъде в Египет, нашата среща. Добре, какво ще кажеш за това послание и за Египет? Ами, това е една страхотна моя приятелка, с която се срещнахме и просто има хора, с които сякаш се познаваш много дълго време. С нея просто намерихме много, много общи неща и общ език. А относно Египет, това е едно място, което винаги е привлечило интереса ми и винаги ме интересува тази култура и изобщо мистерията около историята на Египет. И така и с нея имаме една обща мечта един ден да посетим това място заедно. Страхотно, наистина се радвам, надявам се да се случи, надявам също така да те зарадвам положително. Наистина много. Ако искаш им кажи нещо, сега е момента. Ами искам да им кажа, че ги обичам и че са много скъпи и ценни за мен. Много страхотно пожелание. Добре, и минаваме към нашия финален въпрос, който е от нашите генерални спонсори ZAMBG. Имало ли си в живота случай, когато късмет е бил на твоя страна? И кога е бил това? Ами, не мога да се сета за момент, в който късмет е бил на моя страна, защото при мен винаги всичко се е случило по най-трудния начин. Нещата сякаш винаги са били срещу мен, но пък в същото време всяка една трудност е някакъв урок. И може би точно тези трудности са били най-големия късмет.
Защото преодолявайки ги, аз съм се насочила в правилната посока или съм ставала по-силен човек, който може да се справи с следващите места, които си постави пред себе си. Един страхотен отговор, един страхотен въпрос. Сега ще си покажа нещо. Всеки, който желая и мисля, че късмета може да се обърне на всеки един момент, може да се регистрира на платформата на нашия генерален спонсор Сезам, BG, като в секция промоции ще намерят първоначален бонус за секция казино до 900 лева и първоначален бонус за секция спорт до 150 лева. Всеки, който реши, може да го направи. Късмет на всеки един, късмет на теб, късмет на абсолютно всички, които ни гледат. И наистина искрено благодаря, че гостува. За мен беше чест, както на целия екип. А ви останете със следващата рубрика на тренировката с Виктор Ангов и Аля. Благодаря.